Благодарение на новата система, ние вече имаме функционалността на Tier 1 Storage системите или системите от най-висок клас. Вече можем да ги доставим дори на клиентите ни, които до този момент не можеха да си позволят този висок клас решения. Какво ще рече това? Доста от компаниите на база от анализите се нуждаят от функционалности, които да задоволят техните нужди с висок клас решения. Имам предвид по-скоро функционалности от сорта дедупликация, да бъде решението да е гъвкаво, решението да е функционално и интуитивно, само да се грижи за себе си. Решението също така да не е скъпо за поддръжка и не на последно място да е готово за да посрещне бъдещите ни нужди. Какво имам предвид с това? В общи линии 4 са основните предизвикателства към съвременния бизнес. И какви са те? Все повече компаниите са насочени към свиване на IT бюджетите, което е абсолютно разбираемо в момента в сегашната обстановка. Какво ще рече това? За тях не е важно само началното придобиване на storage системата, за тях като изключителна важност след това тази storage система да не бъде скъпа за поддръжка. Затова ние предлагаме да адресираме по този начин едно оптимално решение. На второ място, не много от компаниите, по-малките компании визирам, например, каквито между другото са голяма част от компаниите в България, не могат да поддържат различен тип ресурси или най-малкото няма и смисъл IT специалисти, които да поддържат специално и само storage системата. Тъй като тя е достатъчно сложно нещо за управление. Поради тази причина ние сме адресирали и това предизвикателство. Придали сме интуитивност на нашите storage системи. На трето място ние адресираме гъвкавостта за бъдещи апгрейди и не само това, но и гъвкавостта, storage системата да бъде подходяща за различен набор от апликации, ако щете, от различни видове данни и така нататък. Нещо, което беше досега привилегия на високия клас машини. И не на последно място, възниква и проблема с сложността на бъдещите разширения на тези системи, тъй като малкия клас системите естествено имат своите ограничения за разширение и съответно пък и по-бавното утилизиране на тези услуги, които ние използваме там. Тъй като storage системата вече използва един архитектура, ние адресираме и бъдещите техни нужди, и бъдещите нужди на нашите клиенти. Така те могат да извървят този път от най-малката система, може да развиваме бизнеса си от най-малката, от създаването на една компания до нейния апогей.